тук! И тук няма да закачим автобуса. Горе, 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 горе
на майка. Нема да стане! Уу! Нема сила! Нема сила да го изкачи! Трябва някой да дойде! Не му стигнава тука силата. На това на газ, тука угаси. Е, за толкова. Сега ще го бутаме. Не, има сила. Е, тук ще го бутаме. Не, надолу трябва да го бутаме, трябва да минеш от друга страна на мотора. Добре, какво да направим? Ело, тук и ще го пуснем надолу. Мини от друга страна. Чакай само да спра това радио. Ще не се чуваме хубаво. Какво бе? Аз не знаех, че е такова байра. Аз за първ път минавам тук. Не има мощност мотора, просто не си го пъл. Е, това си голем байр. Мини от долната страна, не мога да го обърна отдолу до следа. Да, ще го обърнеш. О, така, посел се там, нека си бери. Мини от долната, ще залитне на там. Абе, не има да залитне, бе. Добре. Да, те си бе. Беше много бърза да го махнеш и там, нали аз това исках да го направим даде с початката отгоре. Пусна го малко на равното бе. Сега му скачи си от тази страна, че тук ми е висок. От първо, от първо. Аз ти ги държам. Дали бъде долу? Е, какво си катери на го? На пеша, какво? Аз кога се качи на го? Има ли друг път? Да. Къде? От тук, тук се въвдясно. На пряката в дясно и ще излезнеш от това. Ма ти ще го качиш това. Ме не мога го качим, няма душа мотора. Абе ти си не се беше засилил. Айде качи, гледай за това го качим. Абе, ще ме караш това. Той се качва. Това мотор? Да, това мотор се качва. От тука? Да, от тука, е от тука. Просто аз ти попречих, че карах бавно. Ма аз му свернах един два пъти. Ема вате, аз... Свирката е така, един път свириш дълго, карам, даваш газ, два пъти спираш. Ех, сега не можеш тук на спор. Задна, назадна, назадна. Пай се! А оттам не може ли? Беше пред мене, не мога да дам повече газ. Аз ти казвам. Ще заобиколям от другия път. О! Чакай, моля, ти ще кажа. Не дава това. И пауза за пикмя не дава. Thank you.
работи добре с нещата. Няма въртящ момент. Да. Той какво се бави там? Десна на червена лампа, мига постоянно на рек назад. Дай да ми.